Здравейте всички, аз съм Алфа G и добре дошли отново в сериите Castle in the Legend Tracy. Не съм правил такива серии, не знам кога всъщност, но не бях правил. Днес ще ви покажа как се играе Zillion Support. Има етапи са естествено, защото някой играе Support. Ще си го играя нормално, супер AP carry. Тъй че, ако искате да се научите с нея за мене, от мене за саппорта, engage, защото няма стане. Аз съм просто, имам пред, мога да играя само един саппорт и го играя много добре и това е треш, но с другите саппорта просто са. Просто не мога. Сега мисля малко да се пошегувам тук с тях. Already there. 30 seconds until minions spawn. Обичам да съм етапите. Знам какво му правят магиите. То перфектно. Лута, ако Тос го иска, или някой от тез, няма да стане. Лута му е само за мене. Добре, тук... Ушана си го взе. Моя човек явно знае къде да играе. Няма да му се меся в нещата, просто ще... О, да. Окей. Вземи това. Бум. Обичам ги тия тайм бомбички. Най-любното ми нещо. Пойнк. И най-хубавото е, че няма как да избягат. Днеска изобщо не искам да съм сериозен, просто ще се опитам да взема колко са мои пъчки, бе. Искам да го тролна това. Е така. Ако може пък и Грейвса да умре по някой време, ще е идеално. Така, имам пред... Респектвам им пика, обаче сега... Пойнк. Те бомбички. Тия атак спида, бе, човек. То е най-бавното нещо. Сега, какво прави това? Какво правиш с това, наистина? Добре. Да, вземам това. На Грейвс кулдаун нямам това. Добре. Ако се питате дали Вайзлора за това, че му знам магиите, не Вайзлора, защото ги знам. Нали като изключим някой. Като например W-то. Не че не ги знам, просто ги бъркам много. И да, така ще ставам. Тя ще хаби маната, аз ще пусна една копчка. Тя няма копички, нали така, не. Добре, той няма копички. Продължаваме да си ги полкваме. Гаджетка, много добре, луди. Увеличаваме бомбичката. Няма смисъл да слагаме точка или нещо друго. Още е много безпоследно. Но още една бомбичка Касиопеята. Тук що тя умря. Или не? Вау! Как оживя, бе? Добре, така е че аз умрях, не съм. Не знам как тая кучка оживя, хилна ли се, какво направи? Тя има ли хил? Да гледнем. Да, има хил и е ясно как е оживя. Добре, няма значение. Естествено ще купим това, трябваше може би да го купя още в началото.
already there. Всъщност, какво ще направя така? Ще мютна тая, защото изгледа, че тънка много. И да, толкова. Мразя просто чата в League of Legends. Да, явно и то ще го мютнем след малко. Друго. До 18, до някой си левел, не знам кой, ще вдигаме само бомбчета. Защо? Ами, защото само тя прави демидж. Ние какво сме? Ние сме Epic Carry. The way is always the same. Излъжте поинг. Той не знае много как да полква Сушен, защото сега би ми набил тонове демидж и не би му взел никаква мана. Но не знам защо не мога да апгрейдвам Q-то си лад. Защо? Нормално. Той го нещо добре, да го гледаме тук. И този вариант. Добре, тук с този сам. Не, бъй, спиднах. Бъй, щастлив. Добре, осигурих скил. Не, мисля. Не го направихме отново. Добре. Това може и да го посещам. Да, ето е нашия кил. Чакай, кой дънка толкова снова, хора? Ей, Джинкс! Това е сустата ще ебам. Добре, така. Една лампичка, защото не ми се чака този скорбут да фарми. Той без това ли. Вау, за 3 фарм с един удар звяр! Чуя съм Sir Conscience, защото сега ще дойдат на по-накръпшена и път, но... Добре... Зилиан има отвратителен лут, принципно. Но... Да, сега за какво събираме в някакъв върта, да видим... Последни айтемите. Да, това. Сигурно съм, собствено. Слушай, не знам какво сме сега. Но след като взема хроншифта, няма да се притеснявам, че ще умра поне за няколко минути. Не знам, защо Касиопия чейсва мене. Да сложим една бомба, като толкова. Сто да наби пана. Да, ето сме я. Оста с някакво да направим. Охо! Лък! Но дали аз ще успея да... Не, няма се опита да взема тази Касиопия. Всяко ще направим. Той ще се опита да ме убие, но ясно. И Касиопията също. Целта ми в момента е да взема от... Това какво значи? Приятно. Нико сега? Напише го, ай обима. О не, Браво, лут. Браво, звер! Сега 180 секунди кулдаун. Worf, I think. Мисля. Давай, Чубака, беги! Слагаме една бомбичка. Добре, няма се. Тук беше прекалено. Ние ще се фармим. Така, идеално. Сега... Това е специфично за Зилиан. Ако играе срещу Лушен като тоя, няма специфично. Целта на този саппорт, защото той е един отвратителен саппорт, е да слага бомбички. Защото ако той прави това, за противниците е отвратително, примерно сега слагаме и той какво ще направи? Той сиди, изведнъж, бам, демидж. След малко ще се върна, да видим само за какво. Ще се опитам всъщност да ги взема тия двете наведнъж. Ще ми трябва обаче още голд, шит.
Да, на тая ще изслам демидж тук преди. Добре, много добре демидж пред мен. Той ще похилним. И да, нямаме мана за бомбичка. Лошо. Много мана, бе. Самут. Гледай малко. Чай, ето това колкото иска. Ма ти ще ева. Всъщност нещо. Що па да му тия за вулка толкова? И след двуто, аз ще имам голда, може би, нали? Трябва да го имам. Скай се, бе. Ай, стига, бе! Чекай е смотан. Сега си го пака. Добре, сега вече имам голда, мисля. Ей, ще... Да си ги взема тия двете. Да се надяваме, че го имам. Да видим. Колата. И аз имам. Даже идеално. Имам едно такова. И ако следиш играта... Добре, грех се и той на дърка. Принципно... Мютвам тимейтовете си, защото... Имам пред... Не е задължително те да ме обмислят, че аз да ги блокна или да ги мютна или както искат да го наречете. Нужно е просто те да са там и да направят някоя глупост. Или пък да са някакви прекалено хайпове вече. Ще ги бием вече, тук сме някакви... Ние сме LCS, ние сме тая държава някакви пустини. Много демидж сме изложили на тая Касиопия. Вау! Този демидж наистина е бил голям. Вземи това. Я да видим колко ще правим. Добре, стабилно. Четнос. Умри, ма. Умри, бе. Ау, шит, зад мен. Да, мога ли да бе по-особена мъчка? И със таквам да... Вау! Найс! Той ут беше опия. Да видим. Не ще уби? Не бе, човек! Ха-ха! Шит! Това е лък. Няма, бе. Да. Няма. Не иска да си хаби лута. Я пред, поне си го пусна, не иска да си го похабя. Защото щеш да е просто безпоследно. Ще деш няма. Ой, тя Касиопията се връща. Ще не. Съм много спид дал, бе. Оставаш аз да пазя. Не, той е наистина ще го мютна. И че да кажем, изобщо ми пука той къв слончез, да ще бъфа, да ще мъфа, да ще бутъста, коли ще... Не. Сега. Поправим ние. Мъчим се да вземем още 1-2 кила. Защото това иска 1400, а и после ще ми трябва да го стакна. На бомбичка бягам. Ако това влезе ще умрем. Добре, той ще умрем. Той е, аз съм прецака. Много и то. Ахой, 3 госта ли? Добре, найсвот. Не знам бомбичка. Дай, лемо демидж. Взем той спид. Браво. Бомбичка, хале! На бомбичка искам. Искам ти това бомба. Убих ми я! Дал я! Бам! Браво, Рейс! Да заслужи този спидбъф! Сега ще вземем ньоните! Да си кучи си! Уредихме с още едно килче. Няма да ни стигне
за Арчи Стафа, но ще изкупи някакви кръв и да. Но този път не сме на 0. Днес ще го съберем според мен. 500 голд. Тук ще я каза кой има 3 бъфа, той миньони има, ай си тира. Да видим, 2-3-0, добре, те някакви един положителен резултат ние имаме. Добре, Атокс е добре. Аз може би съм най-добре. Нямам пред... Фарма няма как да го гледаме, защото сега... Джунго е саппорт, къде? Саппортът, аз ако имах фарм. И трябва съм лош саппорт. Аз не съм саппорт, ама... Образно казано, защото играя с Зилия, не зато казвам, че съм. Ай, черен. Съм асист! О, спид бъфа истински. Аз тя сме го пождим, че... Това е интересно. Щеш да е яко, ако можеш да си... Когато сложиш бомбичката и да можеш да я пускаш веднага. Сега едно такова. Да, добре, малко отджукване. Добре, ни се пуснах лута, защото fuck logic. Добре, какво сега? Може да проведем това, няма да ни стигнат парите? Да, няма да ни стигнат парите, ай си тир. Ай си тир! Даш! Already there, махни. Сега това още сме го... Редусва кулдената, или? А моя? То моя! А що не съм го дигнал, бе? Че аз тук мога само по 2 бомбички, бе, брат? Сектор! Аз съм много грешна представа за стои W, мой човек. Ега, смайк, дай боята си. Ай, малко бум. Ще ме гоните ли? Аз вземам един спид, човек. Спид в читка. Да, ще ме оцели? Не. Шет. Да, джук. Добре, греш такова. Не видим кой е тук. Чук, кой е тук? На майка битката. Дали? Добре, той може да отнеме време. Може би ще трябва и да си използвам. Да, той беше... Той е моя младши. Добре, сега ще имам бум. Добре, убием малкия даже. И ако направя сега тъй... Ясве! Ти заебената магия, човек. Знам. Shit. Fucking shit. Son of fuck. Слушай на... се надява да гръмне. Добре. Много малко. Ти... можеш и по-добре, но... доста вече се борим за него. Той е кил на живота. Добре ти. Доста го вземем, наши сме велики. Добре, не сме велики. Но на кой му пука даже... ще правя така. Вземам ли мана? Добре, 50 мана. Пак. Вземам. Аз имам 1300. О, дем! Шит! Вземем този бонус. Тако. Ще направя така. Ще обърнеш, ще сложим откос. Давам си на мен бонус. Сам кат скиджан! Добре, ти нямаше такъв смисъл, няма значение. Но сега ще взема Archangel Stuff. Archangel Stuff. Йос! Имаме сега Archangel Stuff. Чуя се дължен си... знаете какво ще правим? Ще правим супер спид Зилиан, хора. Идеята! Чуя се какво да правя с този педалския герой. Сега разбрах. Утре спид Зилиан. Зато и съм създаден. Да видим.
Тъй да не взема инстинкт. Чай сега, аз това нещо трябва да хабя мана да го... Але вече. Да, точно така. Тъй, че по-добре хабя мана вече. Вземи този спид. Вземи този спид буф и ще е в устата. Ей, 400 мана, как се хапят, бе, мой? Аз може ли славам? Да, мога. Ще да може да славам на мои миньони, но... Да ладно това. Сега, тук виждам голям шанс да си приберем на килче. Добре, няма така. Това беше интересно. Айде, бой бе. Чубро. Тук едно килче ще ударим. Сещам. Да стъпам, а. Така че ева. Вау! Егати! Дай се бе вълшевил, че имам кил наушен, ма чубрата не умря? Ах ти. Да искаме да лапнат сандалата скоро. Сега тъс тук ще се опитам да чизи. Няма да. Дай, спидбъф, за да ме изключи по. Вземи той ult. Добре, аз на себе трябваше да го сложа, ебах ти. Добре, така той ult беше пълен waste. Бам. I'll check this. Добре, тези тук не знам защо с кой говоря точно, защото аз съм ги мютвал, но... Тук е въпроса. Бомбите на Зилиан, те или иначе бият много демидж, мой човек? Да имаш руни, дали нямаш руни? Дали си купил банши? Дали си купил 5 баншита? Не знам дали се такват. Ма те бият много демидж. Рече... Да се правим на кучове. Той закон се увеличава колодяна, бе. Ай сега, давай, стигна до финал. Дай. Така. Има бомба, спитно. Гъмни от мене! Шит! Добре. Фак. Не е панът, е само добре. The fuck! Беше лошо. Добре. Дори намали малко кодяна. Стабилно. То сможе! И игра чувака. Някъде на 6 кръв трябва да е останал. Та сега ще бием и ще загубим ли? What the fuck? Яхте го това, Я взема една бомба. Да гръмнеш пада. Няко става сега. BAM! Oh, damn! Добре сега, ме. Не мога да стигна. Не! Shit! Shit! Да си върнем малко. И на магиите. Сега че им ут. Все едно в газа и се забил като гледаш тук и бас. Добре. Бъртай. Но да го бим това нещо. Shit, fuck me. Че е много Mission Impossible тук. Сам, бягай дед. Бягай съм аз мангал. Quick toss. Скачам. Allez. Băi, nu mai ați curva. Nu mai ați... Mă faci. Too fast, bra. De să vă, na? Ai văzut să. Să-mi putcă.
slain. Ей! Шет! Ако се ме беше ударил, то ще да го прибия. All in good time. То са Ивани ще да му оставя да умре. Майка му грозна. Already. Така. Сега трябва да продължаваме да си намаляме кодела ноута с всяка секунда. Обаче, грешам и тя. О, чайки, можем. Можем го, брат. Можем го, така. Така. Fast. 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 Бирт fast. Стопи го той кулдаун като мазнини. Добре, меш ще ми развали това. Точно не го знам той какво преводи. Тук да имам да... Ай, искам това една коба. Коба и аз! Бомба, искам да куши на пива. Фак. Да ти за това да бе, щупа. Ладно, фак. Сега, ако ще правим, те ще могат да убият карца и не се престигнат с тях. И че, това не така. Boing, браво. Си върнем фармания, ще върнем. Time is wasted. Така правим така, да вземем още малко фарм. И Грейв се как се прееба. Аз не се ли преебах точно? Преебава ми са... Shit. Виж моя? Да, ще моя. Да, вече може. Gigant! Fast! I'm like... Fast and Furious! Nice! А пък и да ме беше убила, имам преди има култ. Се присням за колко. Този кил как го исках, мамо. Ау. Този лък какъв е! Човек се да сложа ута, избрах да го направя. И не греш явно. Къде е следващия айтем? Да, верно, Соня, защото да. Тъй. Мен така, че те не са намали малко година. Ой, глица остах. И е хубав фарша, да. То сме изгледат да се умена, майко че е басна. Тъж джинкс човек ръшва на всяка ръшва купури. Той ни трябва да... Трябва ни колко са мои по-малко отделна той. След той ще взема... Малко CD. Ау, дем! Сега са преебах и то брутално. Падам fast. Just fast. Не можеш ти да си представите колко съм аз fast. Хей, че не мога. Че не мога да те утна, нещо е нужно. Дай ми този CD, бъди фаст, не може да си толкова фаст. Дай, чакай това е бомба, искам ако ще биеш. Добре, малко. Така. Добре бе. Няма да си стигни шум получи. Да е. Гейтва всяка са фаст. Така. И сега смакаш. Това спре. Дай стрията. После пак кулдаун. После пак бърс. Мога тролвам тук, ама не искам. Може малко да взема малко рейвчета.
Или убиха бахти малко. Това е бомба. Защо малко да си успех. Така. Бе, не успях. Чай, аз ми отвърши да. Да. То да не пише, че съм имал лут. То аз имах да има... Знаеш какъв съм бърз аз, а? Знаеш, че аз съм фаст. Че аз съм... Ооо! Ти осъзнали, бе, пача. И аз имам щита, супер. Бе, тос мога го спася. Сцената на май живот. Какво правиш, бе? Добре, ти беше доста умно. Бе си върни кръвта, да, добре. Сега го. Ахай! Добре. Играта се развива добре. Почна да играе като саппорт. Shit, good start. Но... Що ние печелим? Надявам се, че те разбавиш смисъл на този играй. Защото... Неговата цел е да полква само с да харасва с това. Тъй, че имам 2000 мана. Окей. То това ми се зарежда по-бързо, отколкото това е, бе. Мога да имам горе-долу Infinite Speed. Не баш Infinite, бе. Продължава правите. Така, тук изобщо ми хареса този спот, деца. Това на изразите... Да, тази всички с милиони вече. Ахай! Късмет. Ооо! Добре, бе! Хай. Oh, I'm too fast. Just too fast. Just too fast. Добре, то с героя е лут. Признавам го, харесва. Малко така. И какво да почнем? Не си почва World of Ages, ще почна един рабадонче. Бац, колко спид прави, 571. Але да се... Пък то се води да скача. Нищо на теб, аз ме води. Аз се върка ни идвам. I'm coming. Very fast. Сложа бомба, този да си ходя, мой човек. Де ми тя на бомба и да си ходя аз. Добре, не успях. Но! Бомбата ми свърши малко работа и получи дай 2 стенцики. Супер! Може да си използвам зонята, обаче не съм смутаняк. Защо не си използвам зонята, бе, се ебав го пака. Добре, няма че не. Господи, той цяла игра не справя да се оплаква за пинга, ей! И аз имам 8000 пинг. Виж мидлейн стомпър, що не играеш мид? Няма значение, сега няма да се зареждам с хората. Няма нищо. Не са някакъв такъв фен. Нали, освен ако не ме провокират, нали, вече ако не са инфантилно повечки. Така, той е спид много ме радва. Да, отдавна трябва да сме стакнали това.
Виж, толкова сгреших комнат, значи. И да. Съм. Що правиш, че те, бе? Той дек, кактус. Да, играй с там. И правиш чурката. Така, миньони! Афор! Your team has destroyed. Сега ще изсложим едно момче. Тъй, че... Да, много лорв тук. An enemy has been slain. Да, това ще е гъгъчък, хора. Надявам се, че клипа ви е харесал. Ако е така, оставете лайк, коментвайте, сабскрайбвайте, пускайте този голос момче, гъгъ. Така, коментвайте, сабскрайбвайте, лайквайте, каквото искате. Ако искате още какви епизоди или ако имате някакъв герой, с който искате да играем 4. И да, чао!